samo za młodzieńcy, da se živi zdravi. Karşımda karanlık bir
σάμπαρε. Για σάμπαρε καρατζό. Thank you.
Πότεση σου, Περδόιτσα, Περδεζεύω, Ορχέστρα, Έβαλα, Βία Σάββατε Σίσα, Σάββατε Κάμεν, Του Ζάμε, Σπετσάβο, Περδόιτσα, Άιντε! Στο σφαιρέκι θα πάτε μέσω από το ζάμε σπεσιαλό ο Μαρβανές και άιντε με ερθόρισα τα πρέτια στο σιαό μέσω από τα σφαιρέκι θα πάτε
Sarmaşın ağacı gibi. Hadi.
Yasin Razim. Айде специално за принцесата продължава кичека. Коралия моменти. Специално за принцесата продължава кичека. Ясен. Ясен поздравя на пултата и малото семейство. Здрави! Карсон Видеопром. Изключителни професионалисти.
барабани начин, кичета продължава специално за приятелките. За приятелките продължава кичета специално. И от името на Кръстника иска да поздравим специално младото семейство и дава 50 точки за оркестъра. На доброто тук е спечели. Уикенският днес, с който да се разходиш. Oh!
всякъде е страх.